Те са един номер. А иначе пак ще са така като нези, така дето го направи Няма напред. са по този начин. Да, моля? Няма са по този начин, както ги виждате. Ще направя шарки. Да. Това беше 40 грама. Е, така ще станат много яки. Карат се. Жоре, кажи здравей. Благодаря за това. Започваме една обувка. Е, тук да не са тези. Не, една 43 прави един човек. Аха. Ето го говорисахме тези, ама изчезна някъде една точка. Не вярвам някой да е взел. Тази 43 да върви. Жоре, внимай да не бутнеш масата тази. Дай това, после ще го гледаш. Не пипай там, не пипай. Масата не я пипаш. Шапка не мога да бъде съм днес. Мисля, около за шапка не мога да бъде съм. Не таки разфора, да. Мисля, не мога. Да, ама не пипай така. Каваничката ни е плитка, само. Оранжево остана ли още? Мило? Да. Или да приключвам? Да. Не, всъщност. Достатъчно е оранжево. Айде готови сме тогава да бъде сами. Добре. Жоре, малко по-назад, да не объркаме накрая. Това имате предвид, нали? Да. Няма да ги оставим да бъдат. Защото тази ръка е... Виждаш ли, Жоре, как става? Когато потапаме и едната няма. Те са боички. Стараем се да тръгнат правилно. Те са боички. Тази ръка Дай ми 30 единица. мога да ги покажа. Не 30, Да, мислете си. 30 беше, нали? Да. Бъркам нещо. Я виж какви хубави станаха. Отиде Жоре. усмивката. Добре. Добре, много добре стана.